Това е Бизнес Дейли. Преминаваме към един разговор, който ще насочи поглед към зелената сделка за Европа, но ще привнесем един малко по-различен контекст. Разбира се, разговорът ще е в контекста на бизнес отношения и на една индустрия, която несъмнено има едно сериозно отношение към и не само към нашия, разбира се, но като цяло към икономическия прогрес в цяла Европа. При нас е Севдалин Спасов, който е председател на Асоциацията на преработвателите и търговците на дрехи втора употреба. Здравейте и добре дошъл. Радвам се, че ще направим този разговор и благодаря, че приехте нашата покана. Разбира се, стартираме темата, несъмнено виждате каква е ситуацията по отношение на глобалния контекст и коя е тема номер едно в последните седмици. Няма как да не ви попитам всичко около този коронавирус. Как се отразява на вашата индустрия? Ами, паниката е сериозна. Не знам доколко е опасен вирус, а сигурно е опасен, но паниката е още по-опасна. Що се отнася дали дрехите втора употреба са опасни? Дрехите втора употреба са толкова опасни, колкото са всички дрехи и колкото са всички предмети около нас, които ги докосват хората. Даже може би дрехите втора употреба са една идея по-безопасни, тъй като са дезинфекцирани предварително и може би този дезинфектант, без да съм специалист, предполагам, че убива малко повече тези бацили, вируси. Така че точно колкото дрехите в мола, толкова и дрехите втора употреба са опасни. Несъмнено, за да вкараме контекст на разговора, е важно да дадем рамки. Вие сте гостували при нас, но все пак за нашите зрители, които не познават вашата асоциация, изобщо и бизнеса като цяло, колко е мащабен този бизнес у нас, а и не само, изобщо в общо европейски или общо световен контекст? Ами около 3% от общите битови отпадъци в Европа и по света, 3% до 4% са текстилните отпадъци. Става въпрос наистина за стотици хиляди тонове. Що се отнася конкретно за България, ние за миналата година, нашата асоциация, членовете, са обработили около 35 хиляди тона дрехи втора употреба и текстилни отпадъци, от които 2000 тона са вече, близо 2000 са събраните и обработени такива отпадъци от България. Става въпрос за дрехи, текстил и обувки. Те са смесени по този начин вътре в самия контейнер. И говорим за сериозно количество хора и компании, които са ангажирани всъщност в процеса. Да, около 5000 човека работят в бранша. За миналата година имаме реализирани 167 милиона оборот, като по-голямата част от него идва от износ, тъй като ние внасяме значителни количества от Западна Европа, преработваме ги тук в нашите сортировъчни центрове и над 2/3 от тях ги реекспортираме към Африка, Азия, Русия. Така че обемите наистина са сериозни. Имаме внесени около 18 милиона данъци и осигуровки за миналата година, защото 5000 човека са сериозен фактор. Да, несъмнено. Разбира се, аз както и стартирах разговора, зелената сделка е една голяма тема в рамките на Европейския съюз към настоящия момент, пък и глобално, разбира се, и в, включително и в Съединените щати, доста се дискутира този въпрос. Какво отношение има всъщност текстилната индустрия към тази тема? Моето усещане е, че повече се дискутира в Европа, а в България почти не се дискутира. Да, да. И даже едно проучване, което наскоро направихме нашата асоциация, т.е. направи една социологическа агенция по наша поръчка, едва 3% и половина от българите знаят, що е то зелена сделка. Мисля, че беше близо 50%, въобще не бяха чували за нея. Това е доста притеснително. Глобално погледнато, т.е. в европейски план, зелената сделка сама по себе си би трябвало да бъде нещо хубаво. Тя има две основни цели. Едната е всъщност все пак да помогне на природата се да се самозащити или по-скоро да спреме това негативно развитие на замърсяването и на тези емисии, които в крайна сметка ще им доведат до гибел, рано или късно. Безспорно екологични ползи. Абсолютно. И втората цел е икономическа, да се включат нови мотори на икономиката по подобие на голямата сделка след депресията 30-те години на миналия век. Така че целите са win-win, така да се каже. Печели природа, печели бизнес, т.е. печели икономиката и населението като цяло. Друг е въпросът дали ще се случат както трябва нещата и дали Европа ще намери своите поддръжници сред останалите държави и континенти. Защото има голям риск, т.е. те са два риска. По отношение на околната среда, ако Европа остане сама сред всичките световни играчи, то всъщност при положение, че тя произвежда по-малко от 20% от емисиите, значи
нищо няма ефектът да се случи. Няма да е голям. Никакъв. Буквално никакъв, защото той в крайна сметка въздуха е общ. А по отношение на икономическата част, ако всъщност Европа не намери своите съюзници, то тогава ще се получи, че ще залитне в едни прекомерни такива инвестиции в, например, възобновяеми електроисточници, електрически автомобили и така нататък, и те ще се окажат отново като оазис и няма да. И това ще направи икономиката и неконкурентоспособна. Така че в глобално погледнато това е сериозен както възможност за Европа, така и риск. По отношение на България, тук наистина, за съжаление, до сега това, което виждам и в медии, и в общество, основно се дискутира зелената сделка като нещо, което ще ни възмезди за затварянето евентуално на въглищните централи. Да, безспорно. Това е фактор и то сериозен, включително и социален аспект има, но трябва да погледнем повече към възможностите. Самия факт, че следващите 10 години през Европейската инвестиционна банка, която се очаква даже името да се промени в European Green Bank, ще се преразпределят около 10 трилиона евро, това са огромни финанси, ще бъдат преразпределени по посока зелени проекти, кръгова икономика. Това наистина, ако ние го пропилееме като възможност, става просто българите, ще загубим голям шанс, т.е. отново поредния шанс да се възползваме от тези възможности. На първо четене, разбира се, има доста неясноти покрай зелената сделка, но на първо четене какви са нашите ангажименти и как тези ангажименти, които България би следвало да поеме като държава, биха рефлектирали върху вашия бизнес, позитивно или пък не? За останалите бизнеси не мога да кажа, но текстилният бизнес, т.е. текстилният бизнес и оползотворяването на отпадъци от текстил е в основата на така наречената кръгова икономика и на зелената сделка, защото дълго време беше неглижиран този въпрос с текстила. А текстила, по едно проучване на Европейската агенция по околна среда и води от ноември месец миналата година, а то е в основата това изследване на зелената сделка, това проучване показва, че всъщност текстила е четвърти по ресурсоемкост от всички отрасли след транспорта, строителството и храните. Това е четвъртия по ресурси и петия по замърсяване и отделяне на въглеродни емисии. Защото текстила, значи, той наистина е неглижиран и не се знае, че всъщност ако достигне до депониране, което е най-лошия начин на оползотворяване, той не спира да живее заровен там стотици години. Той продължава да отделя въглеродни емисии. Две трети от текстила е произведен от синтетични материали, петрол. Една трета е органични, памук и вълна, но дори памука и вълната също тлеят и отделят такива емисии. Те са опасни за околната среда. Затова и в основата на кръговата икономика е заложено като най-предпочитан метод повторната употреба. За наше щастие, тъй като ние основно се занимаваме с подготовка за повторна употреба, този текстила като отпадъци е 60-70% пригоден за повторна употреба, което го прави фактически един от най-зелените отпадъци, защото може да се изкара толкова голям процент от него повторна употреба. Около 15%, 10-15% е за рециклиране. В това число памучни парцали за промишлеността, където е един консуматив, който няма аналог, всъщност не. И около 10% е енергийното оползотворяване, не можем да минем без него. Означава да се изгарят контролирано например, в циментовите заводи. И под 3% е депонирането, което е чудесен процент, тъй като наистина депонирането подходящия метод или най-вредният метод за оползотворяване. До 2025 година всяка една членка на Европейския съюз трябва да има система за разделно събиране. Какво означава тази система? Как това ще се отрази тук у нас? Ние и колко сме готови, разбира се, за целия този процес? Това е според последния пакет, актуализиран пакет за кръгова икономика от 2018 на Европейската комисия и на Европейския парламент, до 1 януари 2025 година всички страни членки трябва да имат имплементирана организирана система за разделно събиране на текстилни отпадъци. Това е след 4 години. В законодателството нещата се случват по-бавно, затова ние трябва да работим вече активно. Нашата асоциация възложи миналата година един доклад на
българска, т.е. тя е австрийска консултантска компания с офис тук в България. И този доклад вече е готов. Това, което се вижда от него, че и нашия опит, това, което показва, че материала, който се събира примерно в София и в някои големи градове, относително с прилично качество, т.е. би могло да се каже, че до някъде економическия ефект се занулява, т.е. нямаме загуби, но в провинцията материала е слаб. За разлика от, примерно, скандинавските страни, където материала е силен, т.е. има вътре качествени дрехи с добри брандове и може чисто икономически да се самоиздържа и да бъде печеливша дейността ни, то с нашия български материал нещата се случват така, че трябва да има подпомагане под формата на така наречената отговорност на производителя, именно продуктови такси, т.е. новите текстилни изделия да бъдат обложени с, може би, някакви стотинки. Ние имаме точните калкулации в интерес на истината. Не искам сега в момента да ги коментираме, но... Не говорим за големи суми. Говорим за стотинки, говорим, които да бъдат подпомогнати точно след това рециклиращия сектор на тези дрехи. Защото иначе, ако го оставим на чисто икономически принцип, няма да се получи самата система. Имаме вече много добър опит във Франция, вече 10 години работи подобна система, където се облагат точно такива производители и вносители, търговци на нов текстил и се подпомагат с 65 евро на тон, такива като нас, т.е. рециклатори и респективно повторната употреба. Като цяло повторната употреба намира много широко място в тази нова зелена сделка и този екшън план, който трябва да излезе всеки момент. Ние имаме вече черновите, но тъй като може би заради коронавируса и в Европа се забави, но трябваше да излезе първо на 4 март, сега 10 март го отложиха, т.е. днес или утре трябва да излезе. Но всъщност повторната употреба следва да се подпомага според този екшън план и според Европейската агенция по околна среда и води, защото тя сама по себе си губи конкурентност, когато икономиката е добре. Сега в момента, примерно, всички ходят по молове, толкова не се обръща внимание на това, но... Но в едни други икономически времена... Ами да, например, не става въпрос само за дрехи втора употреба, да. Става въпрос за всички... целият процес по подготовка на всякакви повторна употреба на времето. Ако си спомняте, имаше ателиета за поправка на обувки, на дрехи и така нататък, те изчезнаха. Та според този доклад на Европейската агенция и според този пакет на зелената сделка, трябва да се подпомагат финансово такива дейности, да им се осигуряват търговски площи, например в молове и така, по подобие на местата за инвалиди за паркиране. Защото доклада констатира, че им поради сравнително по-низките си приходи, те нямат достъп до добри търговски площи. И в крайна сметка за намаляне или премахване на ДДС за повторната употреба, защото чисто икономически то веднъж вече е платено. Абсолютно, това е стимул. Ако е купено веднъж, то е платено ДДС-то и следва... Повторно начисление имаме. Да поощряваме повторната употреба и изобщо да се грижим за природата, то не следва да се облага. Сега това е вече доста по-сложен въпрос с ДДС-то. Там е деликатна темата, но другите методи са абсолютно приложими в законодателството и вярвам, даже на Запад вече във Франция активно се говори за тези мерки и ще бъдат препоръчени от този пакет. Вие споменахте зелената сделка, която от голяма част, от може би половината от българите, изобщо не е разпозната като явление и те не са наясно всъщност с нейните идеи, основи, нейната мисия, нейната цел. В този контекст подобно ли е отношението изобщо към текстилната индустрия като цяло и можем ли да кажем, че тя е проблемна чисто комуникационно? Наистина има така едно неглижиране на този проблем поради чисто екологичните му въздействия, защото не се говори за това, а средната консумация на дрехи и обувки в Европа е 25 кг на човек. В България е около 15 кг, заради може би по-низкия стандарт. Да. Това са огромни количества. Това, представете си, 500 милиона европейци, пък и света, представете си за какви количества става въпрос и никой не говори. Стига се до там, че вече има тениски по 2-3 евро, примерно, нови тениски, което направо превръща дрехите в дрехи за еднократна употреба. А при положение, че говорим за ограничаване на пластмасата и пластмасовите изделия за еднократна употреба, какво говорим за дрехите, защото те не можеш да облечеш една тениска да я захвърлиш после като ненужна. Това безумие трябва да се ограничи.
диалога с институциите, той несъмнено за бизнеса е изключително важен. Вие работите за една обща идея, една обща кауза. Получава ли се този диалог и можем ли да кажем, че е конструктивен? Да. Напоследък имаме активен диалог, най-вече по линия на отпадъците, защото дрехите втора употреба или по-специално, когато те не са сортирани, те се водят текстилен отпадък, да, и са в зеления списък, когато са сортирани, са продукт. Но взехме активно участие напоследък в процесите, тук последните два месеца, знаете, за скандалите, които бяха в сектора отпадъци. Срещаме в лицето на новия министър Димитров и в лицето на Комисията по околна среда и води, госпожа Василева, много конструктивен и така твърд подход за решаване на проблема. Този проблем с отпадъците и изгорението пряко рефлектираше и на нашия имидж. И ние съдействахме и подкрепяме мерките, които се взеха. Те минаха на първо четене вече в парламента. Става въпрос за налагането на банкови гаранции за всички играчи в сектора. Това абсолютно го подкрепяме, защото няма как с 2 лева капитала на фирмата да бъдеш отговорен търговец. Това е ясно, че значи всеки един отпадък, колкото и безопасен да е, когато той се третира безотговорно, той става опасен. Нашите членове на асоциацията абсолютно всички са регистрирани като такива по закона за движение на отпадъците, да, и по закона за управление на отпадъците. Внасяме съгласно регламент 1013. Но за съжаление срещаме и някои проблеми, най-вече с експертите в Министерството по околна среда и води, не с министъра, с експертите, които срещаме неразбиране по отношение на дрехите или по-скоро наличието на 7-8% обувки в материала, а те по цял свят така се събират. Те се събират дрехи и обувки, както и контейнерите отвън. Тук наблизо видях същия контейнер от нашата асоциация. И поред наличието на това, тук пред мен е един протокол от 3 февруари, където експертите обявяват нашия отпадък за, т.е. нашата суровина, за смесен отпадък, което значи букук, домакински букук. И ако това се потвърди, ние оглавявахме този протокол, констативен протокол, ако това се потвърди от министъра, това значи нашия бизнес буквално да затвори врати за 6 месеца, защото трябва да влезем в един много тежък режим на нотификации, което означава, както по подобие на букука за горене, да, това означава да спрем дейността, 5000 човека да излязат на улицата буквално и да започнем да попълваме документи и всякакви такива, а пък в крайна сметка аз много се надявам правителството и лично премиера господин Борисов обеща преди един месец, че в крайна сметка коректните и честни търговци, каквито сме и ние, твърдо мога да заявя, няма да страдат заради некоректните практики и бандити. Много се надявам господин Борисов да си спази обещанието и вярвам и министъра да отмени този протокол, да го отхвърли и в крайна сметка наистина няма смисъл, особено пък в днешно време с тия проблеми да си създаваме допълнително всякакви такива проблеми. Просто трябва да си работим. Пречки, ние сме абсолютно за коректната работа. Даже приветстваме влизането на новата, тя не е нова, тя отдавна се работи, електронна система, където всеки един килограм отпадък ще бъде проследяван на живо от инспекциите. Това ще реши изцяло въпроса. Всичко е абсолютно видимо и напълно прозрачно. Ще се радваме час по-скоро да влезе. Тогава наистина ще отпаднат 90% от проблемите в сектора. Пожелавам успех и стискам палци, разбира се, за този бизнес, който несъмнено е така с сериозно отношение към нашата икономика. Севдалин Спасов ни гостува, с което слагаме точка на нашето издание на Бизнес Дейли. Останете с телевизия Европа.